Ето тук. Съм нищо. Виж. Ходим надолу. Виж пак. За какво ги крадат те кабели, бе? Баче, тази печка е толкова стара, че е чак изгнила и все едно ще влиза на долния етаж. Хайде да ходим надолу. Мале, това видя ли го, човек? Виж това. Видя ли нещо прибяга, бе? Нещо? Прибяга нещо, бе? Майко мила. Така съм се стряскал. Бойко или Америка ти плаща? Това си е нещо стандартно човешко стоп. От кога Америка знае какво е изкуствен интелект и българите хаха? Това с тези звуци същите. Точно ми трябва помощ това. Това с тези звуци. Същите. Най-дългата земя била питон 13 метра. Анаконда е вид боа. И не хутите режат кабели, Запада го прави.